Крат Биги и това е първи епизод от Майнкрафт, двойно оцеляване с босмен. И сега започваме да събираме дърва. Така. Това е най-важното от Майнкрафт. Тъй ако не събереш като почнеш, ти не можеш да направиш къща. Не бъгна това дърво. Защото освен дърва, какво да вземеш, нали? Като нямаш нищо. Само от дърва, пълно. Само можеш да биеш някакви работи без дърво. Да. И да чупиш. Чай си да правя. Първо трябва да справим кирки, ама не други работи, после ще съберем от кирката камък и така се прави. Аз така го правя, защото да стане направо по-силно от началото. Така, сега ще да правя. Моя. И скинаме е друг. Да. О! Моя е. Ай, къде оставя? Стопно че да пълната. се. Тук оставя едно дърво. Ето аз ти дам дърво да почваш да... Аз търся овце. Искаш ли да се Сложи един крафтинг. Ето. Сложи крафтинг. Ти набавиш, защото аз събирам овце. Ще гледам овце. Ма не къде беше, има. там са тия дърва. Ами да се прави сега къщата да ще правя. Аз ще събирам камък. Так му пещера. Ето още една овца. Може да Тук съберем. има пещера. Човек може да съберем наистина. Ама не бе, не ги убивай. Ако намерим айрон, може да ги острижим. Няма нищо. Има още Да, една. можем да съберем. Имам две за сега. Още една за едно легло. Тя не се договори, ето че го името. Прасия ще убия за храна. Ако ти падне пържола, аз имам камък да Той нищо не ми направим. даде, защото с ръка го убих. Това няма смисъл. Може да ти падне. Тя е събира. Винаги да е с... Събереш ли малко на мен камък, защото си ми трябва? Да, ще събера. Бой. Трябва да направим съндък. Да. Къщата кога ще почваме? Оли сега го направя да е такова. Вълната, без да исках. Бе да исках. Ама не го направих. Ето. Видях айрон. И то 2. Чакай. 3, 4. Казах ти да не убиваш овцата. Няма нищо. О, какво е? Къде падна, бе? Кочкат някакъв пиандоник. И съм скачал по... Абели, лаке, флай, летя. Ето. Може да каме на кирка. Направо съм бог. Намирам всичко. Абели, лаке, флай. Може ли двете айрона на мене? Другите твои. Добре. Сега че ли... От тази писа е голяма, трябва да намерим колко да направим лампи. Ей, че 25 камък в големия съндък. Че направи съндък ли? Да. То аз имам също 4. Така че. Алелуя. Абели, лаке, флай. Че взема от тук. За меч със всеки случай. Да, меч и... една брадва, ма няма за нея и после. Че двете оставили ги? Чай. Събирам мъничко камък, докато не свърши тази тъпата кирка. Аз то с камената събирам, не знам. Колко виждаш ли? Защото ако виждаш за очеме долу с лампи. Това е много тъмно, нищо не се вижда. Долу няма да отиваме, бе. Още няма да отиваме. Той е това първи епизод. Айде. Доживам още на третия епизод. Кол. Още на третия епизод намери обсидиан. Мале, как той... Той има... Ако е намерил диаманти, да. Той, защото нали там има нива. Хора, да ви кажа, айрона е по-силен от голда. 100%. 100%. И се намира по-лесно от голда. Пък голда е по-слаб. И се намира по-трудно. Такова. Айде по-трудно. Трябва даже с айрон кирка. Да. Това е много тъпо. И айде още една овца. Вече. Кога? Вече айрон. Аз ще опека. Аз ще опека. Аз имам пържолки от 10, да. Искаш ли една да се разделим? 2 имам ди. Айде слагай, това дет не работи, печката е твоята. Ти колко ли сложиш? Дет не работи. Добре, окей, не видях. Само че няма кога да сложа. Ето такива. Да. Ти май няма да стигнат.
Ако са пъчки, да. Той ми даде левел, супер. Направих една. Окей. Аз ще направя една Iron кирка. Добре. Айде направи ги пажоличи. Ето че. Ще сложа в 6-та едната. Нямай. Че ето ми яйна. Ето слагам че едната. Тя направя една ножица и един Iron на Аз съм още... за лопата. Аз направя вече само, защото той няма може и лопата, ма. Аз ще направя една лопата. Окей, те ще ми стигнат че пъчки. Чай. Тук овцо, няма ли тук някакви овци така? Так стигнаха пъчките, даже една остана. Две овци. Кошка. Тук има цветна пустиня. Можем да вземем такива, нали знаеш? Тия цветни работи. Къде си? И тук, даже зайци има. Къде си? Къде си, човек? И тук, при цветна пустиня. Мака на къде? Чакай, Не сега ти ще видим ето. Зайци. Хайде бе, Га, зайци. къде отиде? Тук зайци, хайде бе. Има две пасета. Хайде бе, зайци. Виж колко даде зайка. Да бе, такова, ма, само... Това зайка да го дава. Само човек, покажи ми на мен на къде е. Той. Село. Човек, помощ! Айде! Чакай малко и сега ще ти кажа. Ще си вземе всичкото! Бе, аз няма да го обирам. Хайде. Ма на къде? Чай, идвам. Овци, сега ще ги острижа. Добре, само че... Ама ти къде учи толкова бързо да чикат? Какво нинджа? Ох, ще да падна в тази. Нинджа. Ай! Ай! Къде падна? Къде отиде? Ми ли виждаш името, бе? Ми къде? И тук няма ли да виждаш някакви кукучета тук? Не, айде, човек, ела. Идвам, бе. Или че не знаеш къде? Идвам. Добре. Тя не че го виждам още. Ето та! За тебе. Ето ма, бе, за тебе. Ето ма. Ето ма, бе. Гледай го къде е бил. Чакай ма. Искам двамата да именно временно. Ще разделим майра на кой има. Селото. Той изобщо има ли пекарна? После трябва да се върнем, че... Той дали има пекарна? Събираме много такова, нали? Поможем потреба за къща. Овце. Ама не бе, не го убивай, не ще ги Ма стрижим. къде е селото? Не ще ги стрижим. Ма къде е селото? Чай, сега ще го видиш. Овчай, че много ми лаги. Те ми лаги. Чакай, ма. Фак, чакай. То дали има тук такова? Дали пекарна, сигурно няма да има. Къде? Не, изчакай. Коска селенче. Тук Той няма. Тъп. Паднаха в басейн. Сериозно ли е? Бах ти тъпите. Трябва да направят едно да вземе. Няма пекарна, няма. Айде да съберем такива червени и се връщаме. И ако ни потая нещо чупим от селото. Точно е! Взимай! Да. Но чакай, аз търся такива лилави за манджа. Тя тук има много точно. Има ли такива лилави? Какви лилави? Тия лилавче. Не са по-манджа, да сме ги намирахме. Не знам. Лампи е тук. Вече си имаме лампи, можем в напище. Що скряха ги махам? Аз пак с ножица. Аз махам вълната. Че вълната ли? Да, нали вълна. Аз чух друго. Айде бе, дайте ми пари. Че ми дадат парички хубаво. Е тук. Айде съберем такива. вълни. Не бе, такъв камък, че къде отиде? Дали такъв камък, аз за това, че говоря. Червен имам, на другия край има повече. Тук е само пясък. Да, Там горе има. ние сме богати с черабджи. Как сме такива късметли толкова плен къде има село? Ама няма такова, пак ме късметли. Това е така, ще искам да се направим от такова. Ако има други цветове, вземи такива. Всичко има тук. В планините само такива
Само такива цветове има. В планините са всичките цветове. Това са всичките цветове. О, розово, можем да направим човек, нали? Какъв човек е? Човек да си направим от такива. Какъв човек тако не е? Ма не бе човек, от блокчета. Жив? Не жив, от Ами ти- блокчета. И колко... ти къде е? Там. О, стъмня са. Ей, там на планината има бели. Зайци. Да, били има. Но ясно, че има. Ето. А ти си на планината ли? Да, къде съм? Аз събирам А. цветове. Не завижда. Тук ли на тая ли? Да. Май. Така. Окей. Така събирам такова кафяво за коса. О, че там горе ли? Как ти те видях, бе? Бах, че има бяло. Бялото ще ни трябва много. За кого? Аз Не е бяло. имам идея. Тук аз имам още една айрон кирка, мога да се ползвам. Хора, това ще е този епизод. Надявам се ви харесал. Си в следващия клип. И чао. Не. Чай още малко. Искаш ли? Да, хайде още малко да продължим. Но. Чай се. Малко неприятен звук. Нещо стана. Не знам. Просто затвори вратата. Чай се. Искам бяло да взема, ама не мога да се кача. Къде си, бе? Ето кой качвам се. Ето бяло. Ей ти го името, бе. Бяло, искам много бяло. Аз пък искам оранжево. Долу. Да Аз съм направим взел. мандарина. Аз съм взел 53. Да направим мандарина. 55 нали? Да направим мандарина от това Да. оранжево. Или портокал. Или кожа, бе. Най-хубаво кожа, нали? Каква кожа е? За кожа ще е оранжевото може. Може. Да, може. Аз не го знае. Или такова обикновено. Виж. Такова може да е. Не такова. По-добре такова, нали? Ето че го името. Айде, аз събрах 15 бели, ай се връщаме. Тъй като не сме направили къщата първата вечер, разкажи такова стоим. Стоим още. Трябва ни черен камък. Ма тук дали има в планините? Аз не помня да има. Ето такъв ли е? Я. Не бе. Чай, пак си покажи елементара. Ей това. Това е вълна. Колко че използваме вълна Кой е за... който са обаче? Използваме вълна за очите. Нали пак става? И кой... и тия са трима, кой ги боите? Ти си ми дал сигурно. Хайде да тръгваме. О, зайци! Чай да се приготвя лопатата за биене. Що са лопата е? С пръчки, бе. Това е джия. С пръчки. Ей, зайци! Чакай, аз идвам. Още Добре, има зайца. един за мен още. Точно така ли трябваше, бе? Абе, зайцо! Зайцо! Ещи, бе, зайцо! Още му излиза. Зайцо! А, Ега тази зайца, бе. Тя голямата зайцурка, нищо много бяга. Аре, бе, за малко. че знаеш на къде беше по-чай, се връщаме. Заек, къде отиде? Ето го. Абе, зайко. Искам и аз. Той. Още един на мене. Зайк. Зайко. Ей, зайко. Чай. Си го убия. Отиде. Бой. Убил го и даде ми жалешко. Ето един е там. Той това малко е, нищо няма да иди. Къде си? Тия зайци не могат да ги убия. Убийте. Чай, той. Ето къде е Аз голям. нямам заешко. Тук си бягал, аз сила. Си го убих го. Даде ми жалешко. Аз съм пък нямам. Едвам ги Може учи. ли едно заешко? Не знам. Това ще е този епизод, хора. Надявам се да ви хареса. Ще имам в следващия клип, който ще е втори епизод от Майка двойно оцеляване с Босмен. Пак. Надявам се да ви хареса. Оставете по лайк, абонирайте се, коментирайте за повече епизоди. И ще се видим в следващия клип. И
Чао!